както слушах едно интервю на господин Домовчиев, той каза, че един вид той е виновният за проблемите или случващото се в отборите в ЦСКА и в Левски. Аз не мисля, че господин Домовчиев е виновен в случая, или пък нито в случая съм аз виновен, че примерно Левски не можаха да бият Ботевраца. Ако имаш проблеми, трябва да го намериш в, нали, както футбол е колективен спорт, в отбора или ако има такива, да всеки трябва да си гледа самия отбор. Звездата на Ботевраца получи две отличия – голмайсторската статуетка за футболист на кръга и малката златна топка за номер 1 на месец ноември. Валери Божинов разкри дали има желание за трансфер през зимата. Да, желанието ми е такова, но не на всяка цена. Защото мисля, че трябва да бъдем малко по-така слезли до стъпли на земята и да сме реалисти.